Здравейте и добре дошли обратно в моят YouTube канал. Аз се казвам Симона за тези от вас, които не знаят, и след доста дълга пауза тук реших първото видео, което ще заснема, да бъде с една от покупките ми от черният петък тази година. Нещо, което исках да си купя от известно време. Беше много намалено и реших да се възползвам. Това е именно прахосмукачка против акари. Предполагам, че много от вас са чували, че са доста нашумели в момента, от известно време даже. И ще ви покажа за какво става въпрос. Прахосмукачката, на която аз се спрях, е ето тази. Марката е Jimmy, а моделът е BX7 Pro. Като се спрях точно на тази, защото в момента, в който аз я купувах, мисля, че това беше най-последният модел възможен, който можеше да се купи в България. След това те излязоха и с една идея подобрена версия, но имаше и възможност да закупя предишната версия, която мисля, че е JV35 или нещо такова. Но се спрях на този модел, защото има малки разлики с предишния и сега ще ви разкажа малко по-подробно. В кутията може да намерите едно опътване, стандартно за всеки уред. Освен това, моделът пристига и с такава четка за почистване, като тук има и нож, с което може да режете косми или конци, които са попаднали и са се навъртяли на самата четка. Освен това, пристига и с резервен филтър, който е извън този, който вече си има върху самата прахосмукачка, така че това е добре. Имате и кабел за прахосмукачката, който е отделно. Разбира се, не пристига така намотан, беше си сгънат прилежно, но тъй като вече съм я ползвала няколко пъти, опитах се да я почистя и да я вкарам в вида, в който я бях взела, но все пак няма как напълно това да стане. Така че един кабел, който между другото е много дълъг и ще бъде и е доста удобен. И сега същинската част. Ето го и самият уред. Ще ви го обърна от всички страни. Както казах, опитах се да го почистя, но на места е останало все пак малко прах, така че не обръщайте внимание. Ето, толкова е голям. Този модел на Jimmy е снабден с функция за нагряване, която нагрява до 60 градуса и това само в рамките на 5 секунди, откато се включи. Освен това има стерилизация чрез UV лампа, която е поставена на самия уред отдолу. И освен това има различни функции, чрез които вие може да си избирате какво да прави. Дали само да изсмуква като прахосмукачка, дали да има функция за тупане или функция за UV стерилизация, като разбира се, може да ги ползвате и трите наведнъж. Това е което аз правя, просто когато включите уреда, трите функции са налични и могат да се ползват наведнъж. Това според мен е и най-добрият метод за дезинфекция и почистване. Функцията, която е с нагряване, тя всъщност, освен всичкото, и суши матрака, ако има нужда. Разбира се, не от мокър матрак изпран, но просто след нормално използване, да кажем вечер спали сте, на сутринта си почиствате матрака и тя, чрез самото нагряване всъщност, повърхностните слоеве се и изсушават. Една от разликите с предишните версии е, че мисля, че JV35 няма UV стерилизация. Освен това, този конкретен модел има дисплей ето тук. След малко ще го пусна, за да ви покажа, който светва
И има индикатор, който всъщност ви показва колко точно е мръсен матрака ви, например, и колко точно акари има. Когато светне в червено, значи, че е доста замърсен. Може и да свети изцяло в червено този индикатор, когато значи, че е най-замърсен. А когато вече е изчистен, светва в синя светлина. Така че това според мен е много хубава и удобна функция. Уреда е една идея по-тежък, но според мен това е нормално и е хубаво, така по-добре приляга върху самата повърхност, било то диван, матрак, килим, без да има нужда от силен натиск. Освен това, самият уред се усеща доста здраво и добре направен, нещо, което ме изненада приятно. Ето тук отдолу виждате четката, която е снабдена с такива косъмчета. Освен това има и такива пластмасови пера на нея. От тези бутони, когато се надигнат, се сваля тази пластмасовата част. Съответно може да свалите и цялата четка и да я почистите. Ето тук отдолу, надявам се виждате добре, е UV лампата, а тук е ултразвуковият генератор, който почиства чрез ултразвук, а от тези дупчици тук горе, които виждате, всъщност те са тези, които нагряват и оттам излиза топлият въздух и се нагрява повърхността. Почистването на самият уред става като натиснете ето този бутон тук. Изважда се този контейнер, който много лесно се отваря. Тук е самият филтър, който ви показах по-рано. Няма да го махам сега, но маха се, издърпва се ето тази цялата част, която вече може да се почиства. Някои от частите могат и да се измиват, но според мен най-добре е почистването да се случва с влажна кърпа, за да не се повреди самият уред, но разбира се, части като тази пластмасовата долу и самият филтър могат да се измиват, но е добре филтъра много хубаво да е изсъхнал преди да го сложите върху уреда, за да не се повреди и за да не се получават някакви размножаване на бактерии, ако поставите самия филтър мокър или влажен. От ето това копче се пуска самият уред, а от тук се сменят различните функции. Сега ще го включа, ще бъде шумно, но искам да ви демонстрирам как свети самият дисплей и какво показва на него. Включила съм уреда в захранването и сега ще ви го пусна. Всъщност сега ще ви и пренкача кадри от използването на уреда нагледно върху матрак и ще ви пренкача също така снимки, за да видите съдържанието, което излезе от матрака. Имайте предвид, че това е матрак, който периодично е почистван с обикновена прахосмокачка, която си е просто за ежедневна нормална употреба, не такава против акари, но въпреки всичко тя също изсмуква някакво количество прах, но след като видях какво изсмука тази прахосмукачка от матрака, който е матрак на, мисля, че около 2 или 3 години стар, т.е. не е и толкова стар, просто се изненадах доста. Една седмица преди използването на Джими върху матрака бях минала същият матрак с обикновена прахосмокачка и въпреки това количеството, което се изкара с Джими, беше просто вау. Мисля, че беше около една шепа акари, което всъщност за първи път видях консистенцията на такова нещо. То не е просто сух прах, който нормалната прахосмокачка, която всяко домакинство има, изкарва.
То е нещо като мазен прах. Както предполагам знаете, акарите са комбинация между мъртва кожа, прах и изобщо подобни неща. Така че да, Джими според мен работи и то работи много добре. За да не съм голословна, исках да го изпробвам няколко пъти, като съм го ползвала може би през около седмица или 10 дни върху същия матрак и всеки един път се изкарваше, да, една идея по-малко количество акари, но въпреки всичко при абсолютно всяко едно ползване на тази прахосмокачка излизаха акари от матрака и то едно така солидно и добро количество, за което си мисля, че всъщност прахосмокачката против акари и то по-специално тази казвам, защото аз досега не съм ползвала никаква друга. Мисля, че върши страхотна работа, мисля, че се заслужава на 100%. Да, със сигурност може да живеете и без нея и да използвате нормална прахосмокачка, но просто самата консистенция на това, което излиза от матрака сравнено с обикновена прахосмокачка и с тази против акари е нищо общо. С обикновената прахосмокачка изкарвате сух прах и то в малки количества, така да кажа, докато с тази, която е против акари, изкарвате наистина, според мен, реални мъртва кожа и наслоявания, които се получават с времето. Освен това, функцията с стерилизация чрез UV лампата и ултразвука също помагат. Функцията за тупане, тя се нарича тупане, защото като се пусне прахосмокачката, самата четка по някакъв начин, който не е толкова видим, но самата четка леко отскача сякаш и по този начин размърдва матрака и спомага за това да излезе и повече мръсотия от него. Първото ми впечатление от прахосмокачката беше вау, доста изненадващо, също така и други хора изненада с резултата. Не случайно съм махнала от самото контейнерче праха и съм го изсипала на салфетка, за да видите и да придобиете по-добра представа за количеството на това, което излиза от един сравнително не стар матрак, който периодично е бил прахосмучен с обикновена прахосмокачка. Аз дори самата се изненадах от резултата. Както добре знаете, акарите водят и до различни видове алергии, така че най-вероятно може да живеете без тази прахосмокачка, но според мен, ако сте решили, фен сте на такива уреди, бихте могли да си я закупите и според мен няма да съжалявате, но много добре се информирайте кой модел да вземете, кой ще е по-подходящ за вас. В случая, когато аз я купувах, тази беше, така да се каже, най-доброто, което можеше да взема от този клас.
Вече има и други модели, които са излезли. Мисля, че има Pro версия, Pro Max всъщност, защото тази е Pro версията, но Pro Max, но която ми се стори, че няма много кой знае какви подобрения, но пък може и да е по-добра, разбира се. Така че преценете коя е най-добре за вас. Ако имате някакви въпроси, може да ми ги зададете. Ще се опитам да отговоря на всички. И така, ако ви харесват такъв тип информативни видеа и ревюта относно някакви уреди за домакинството, а и не само, може да ми кажете, за да продължа да ги правя. Благодаря, че гледахте. Чао!